Ако усещаш, че кожата ти е по-отпусната, загубила е блясъка си или се появяват фините линии, имам нещо специално за теб. Това са полипептидните ампули на Oriflame от серията Procuticals. Истинска козметична терапия у дома. Тези ампули съдържат висококачествени пептиди, които стимулират естественото производство на колаген и еластан. Точно това, което кожата ти започва да губи след 30-те години. Какъв ще е резултатът? Видимо по-гладка кожа, повишена стегнатост, по-малко бръчки и онзи здравословен сияен тен, който всички искаме. Използват се в 7-дневен курс, само няколко капки на ден преди крема. Формулата е лека, но изключително мощна, без аромат, без дразнене, само активни съставки с клинично доказан ефект. Ако искаш да дадеш на кожата си рестарт и да й върнеш младостта, това е твоя момент. Пиши ми, ако искаш да говорим по-подробно, или разгледай приложението в каталога с код 40880. Не отлагай, кожата ти заслужава това.